А сега Събуди се продължава с разказ за изкуството, което е способно да заплени и почини дори хората с синя кръв. Ще ви срещнем с Габриела фон Хабсбург, внучка на последния австрийски император. Как и защо една крехка жена избира да работи с тежък материал като стоманата и пречи ли миналото, когато градиш бъдещето? Отговорите потърси Николай Беремлийски. Ако големите световни династии имат нещо, което ги обединява, то това е инстинктът за оцеляване. Във времена на политически схватки и кървави религиозни войни, те успяват да надмогнат трудностите и да затвърдят величието си. И все пак, от всички европейски династии, без съмнение, нито една не е показала по-голяма способност за самосъхранение от Хабсбургите. Въпреки вътрешните неразбирателства и конфликтите, нищо не застава на пътя на тази династия към господството над Централна Европа. Не случайно историците твърдят, че Хабсбургите са първите европейски владетели, основали империя, над която слънцето никога не залязва. И там празникът е безкраен. За това ни разказва и Габриела фон Хабсбург, внучка на последния император от рода на Хабсбургите, Карл I Франц Йосиф, и дъщеря на ерцхерцога на Австро-Унгария Ото фон Хабсбург. Основната тема, която обсъждахме всеки ден, беше тази, която най-силно вълнуваше баща ми и близките ми, а именно политиката. Взимайки предвид факта, че баща ми имаше постоянен интерес към политическата обстановка и следеше всичко, което се случваше по света, нямаше как да си говорим за друго. Габриела споделя, че детството й е било щастливо. Заедно с шесте си братя и сестри спазвали определени правила, но това не й тежало. Казват, че когато порасне, човек си спомня само хубавите моменти от детството си. Аз имам предимно такива спомени, което означава, че моите детски години са били страхотни. Не липсват обаче и бури в рая. Макар и тогава да е само дете, тя още помни последиците от свалянето от власт на Хабсбургите и разпада на империята. Членовете на императорското семейство са прокудени от Австрия, а имуществото им в страната е конфискувано. Имахме специални паспорти, на които пишеше, че важат за всички страни по света, с изключение на Австрия. Спомням си, че много пъти, докато пътувах с родителите си, минавайки близо до австрийската граница, те ми казваха: това е твоята родна страна, твоето щастливо място. Аз обаче не можех да го възприема като такова. За мен беше някак странно. Когато моите съученици потегляха на ски ваканции в Австрия, аз не можех. Може би тези аспекти разбирах, чисто практическите, ежедневните. Внучката на последния австрийски император споделя, че макар политиката да я изкушава понякога, най-сигурна се чувства в изкуството. В изкуството винаги има нещо ново, което може да те изненада. То развива креативността ти и е доста забавно. Макар на пръв поглед да изглежда крехка, Габриела фон Хабсбург умело борави с един привидно мъжки материал – стоманата. С стоманата можеш да правиш всичко. Нямаш граници. Най-добрият начин, по който представям себе си, е чрез стоманата. Работила съм с десетки други материали, но винаги се завръщам към стоманата. Обичам допира и мириса и... Фамилията Хабсбург повече пречи или повече помага в живота ви? Има както добра, така и лоша страна. Хубавата е, че хората запомнят името ти доста лесно. Лошата е, че всеки път, когато някой чуе същото това име, той не го свързва с изкуството. Свързва го с историческото минало. В началото на моята кариера водих доста битки срещу това явление. Мисля, че успях да излеза като победител от тях. Доказах, че в крайна сметка изкуството е това, което е важно. Така или иначе, никой не би си купил картина или скулптура, която не става за нищо, само заради името на твореца, който я е създал. Наследницата на последния император от рода на Хабсбургите беше в България по повод откриването на специална изложба. Моето послание е, че трябва да прекарваме повече време с изкуството, да бъдем любопитни за него, да гледаме към изкуството с широко отворени сетива. Само така всеки ще намери своя начин да го заобича. За Събуди се, Николай Беремлийски.